Не си почва. Не, също съм маленки. Да. О, това беше бомбата на Баптиста. Абе, Искате ли да хапнем нещо? да, между другото, аз огладнях. На вас кой седе? Еми, каквото ви се яде? Да, аз мога да ям всичко. И аз нямам претенция. Добре, китайско. О, не. Китайско ядохме предната седмица. Добре, де, ами този новия италиански ресторант, дето го отвориха. О, не. А Ивета казала на Валя на ден, че бил много ян, тъй че по-добре не. Чепа, Ивета... Не, Ивана и тя същата. Добре, индийския, до вкъщи. О, не, абсурд. Предния път има казва. Знаех, че си ти. Павеле! Добре, де, ами суши. Нали вчера ядохме суши? Нещо по-просто. Пица. Каква пица, бе? Нали съм на диета? Уважавай диетата на приятелката си, бе. Добре, ви ще изберете вие. Да, така стана най-лесно. Добре, аз нямам претенция, нали ви казах? И аз нямам. Сега трябва да Абе, си играме играта това. Ай, на здраве. Cheers. Какво става? Не щяхме да ядем. Но. Ние оттен сме гладни. Абе, те мъже знаят ли някога какво искат? Я да ви правим седмица китайски. Чекен бе. С чеса, че така. Абсолютно съм съгласна. Абсолютно. Тя просто е съгласна. Божинката ми е наш фаворит. Кумир в живота и до... Нещо по-просто пица. Пица? Нали знаеш, че съм на диета, бе? Уважай малко диета на приятелката си. Ти си свиня, ама тя какво е... Предния път имах проблем с корема. Знаех, че си ти. Добре, ми ще изберете вие най-лесна. Извинявай. Добре, ми ще изберете вие. Не, извинявам се. Чупа ти кота, бе! Не, защото... Sorry, guys. Това е... Напихте ли се, бе? Ей! Как го на едно като стави?